Здравейте, приятели! Днес подготвихме за вас диктовката Зима по Д. Спасов. Ще я чуем три пъти. Първия път, за да се запознаете с нейното съдържание, втория път, за да можете да запишете текста и третия път, за да сравним двата текста. И така, първи прочит. Дожаля на старицата и за житцето, и за гората. Отвори ледените скринове и долапи. Взе да вади бели черги и халища. За ден-два всичко покри с дебела мека постеля. Сподеиха се под леда палавите поточета, а заспаха житните зранца. А сега нека записваме текста. Дожаля. На старицата и за житцето и за гората. Отвори ледените скринове и долапи. Взе да вади бели черги и халища. За ден два всичко покри дебела мека постеля. Спотаиха се от леда
палавите поточета заспаха житните зрънца. А сега ще чуем диктовката още веднъж. Дожаля на старицата и за житцето, и за гората. Отвори ледените скринове и долапи. Взе да вади бели черги и халища. За ден-два всичко покри с дебела мека постеля. Спотаиха се под леда палавите поточета, заспаха житните зрънца. Това беше диктовката Зима по Дъс Пасов. Желаем на всички вас успех в подготовката. До нови срещи!